Което се случва в федерацията в момента е като по учебник по управление в примерите, които се описват за лошо управление. Даже да не е добър треньор и даже да има основания той да бъде сменен, класическата грешка в случая е неправилно подбрания момент за извършване на тази промяна. Всъщност, никой, който се занимава с управление, не е тайна за него, че и най-добрата промяна се превръща в най-лошата промяна, ако не е подготвена добре и ако не е направена в правилния момент. А другото, което мога да кажа е, че понеже от много години чета с отчети, такова нещо аз съм виждала в последните години на миналия век. Тук всяка по-голяма цифра, не само за разходи, но и за приходи, не само за вземания, но и за задължения, не само за резерви, каквото искате. В паричен поток, в баланс, в отчет за приходите и разходи, всичко е други. Добре. Така, добро утро, Борислав Кьосев. Какво да кажем от страната на тъмната сила, на империята? Който гледам между Звездни войни, ще ме разбере. Всички те разбраха. Да. Видяхме преди малко част от гостуването на Даниела Петкова. Всъщност, да кажем нали, коректно, че тя не е страна, не пожела да вземе страна, но като спонсор, заради това, че има търкания, драми, скандали и всякакви подобни в около националния отбор по волейбол, те обявиха оттегляне и това беше повода да така, ни гостува. Сега си представям вече коректно гостите. Ако искаш, Борислав Кьосев, член на управителния съвет на Федерацията по волейбол и Георги Филипов, който е журналист от Дневник. Аз от светлата страна ли съм? Това нямам никаква представа, е сега ще кажеш коя страна си. Бре, кажи на тебе всъщност как ти изглежда всичко. И много е странно. Американците, англичаните имат един израз фрик, нали? Това е абсолютно штура история. Така. Особено и спонсорите се занимават с разследваща дейност, с какво се случва в федерацията. Това е много, много нетипично. Нормално е, когато си спонсор на някакъв спорт или на каквото и да е събитие, очакваш да получиш съответното представяне, да си получиш паната. Не или... съм съгласен. Не си ли съгласен? Дадеш парите и фото. Не. Зависи какво очакваш. Нали? Очакваш, че ако че този отбор се представя добре. Вече Тайгър Удс загуби не знам колко десетки милиона. Абсолютно долара, съм съгласен. И когато, смяташ, че не е морално или че нещо не е както според твоите ценности, просто отказваш и казваш, аз оттеглям подкрепата си, защото смятам, че поведението на Тайгър Удс в семейния му живот не е окей. Или пък, това и направиха. Да, или пък в волейболната федерация, обаче да се занимаваш и с разследваща дейност, вече ми идва в повече. Морален ли е казуса всъщност или въобще как го дефинирате вие отвътре? Според мен е малко повече се приказва за тази история. Волейбола, оставки, повече жълта преса. Мисля, че след проверката, която в момента тече, ще стане ясно за всички тези, както се говори, далавери в федерация. Няма такива и съм убеден. Проблема е, че тази антиреклама доведе до оттеглянето на спонсори и което не е добре за българския волейбол. Макар, че преди да се оттегли един спонсор, трябва ясно да се изяснят нещата в федерацията и въобще финансовото състояние и тогава вече да се вземат окончателно решение. Мисля, че малко прибързано се направи това нещо. Не, аз ще ви кажа от гледна точка на нас, които нямаме общо с волейбола, нали, не повече от всички български граждани, които се радваме като спечелите, да. Нали, ятния като загубите и така нататък. Един отбор, млад, хубав, позитивен, върви напред. Губите един матч тук, нали, в арена Армеец на срещу Германия и треньора се уволнява на стълбите. Може ли, въпросът е много точен, да отговоря веднага? Да, да. Давай. Значи Радо е един много добър треньор. Приятел ми е един добър треньор. В Италия показва своите качества. Но треньор си на националния отбор и треньор в клубен отбор са две много големи разлики. Защото в националния отбор трябва психологически да погледнеш върху всички състезатели, да подготвиш нещата. Малко... Хората казват да за един матч. Да, но този матч е последствие от едно слабо представяне на Европейско първенство, едно слабо представяне на World Лигата. След това идва по договор, трябва да се класира за Олимпиадата. Губиме тази възможност и трябваше правителството в лицето на Бойко Борисов да се намеши и федерацията в основно
да се помолим да найдат вече допълнителен шанс да се класираме за Олимпиада, т.е. втората квалификация. И там вече нещата ни дойдеха. Имахме притеснение, че може да се получи пак нещо на втората квалификация и да не се класираме. Тогава нещата отиваха на много зле. И в прав текст волейболът щеше да отиде тотално назад. Нямам нищо против. Вие сте в правото си да уволнявате, назначавате и така нататък. Нали? Аргументите, които казваш, звучат напълно окей. Говорим с факти, да. Но в публичното пространство какво излиза? Вие това можехте да го направите, примерно те са паднали в петък, да се съберете в понеделник, да излезете с решение, да го обявите спокойно. Нямаше да има такава драма. Вие му придадохте някакъв... А ти като страничен наблюдател, имаше ли впечатление, че нещо се случва преди тази ситуация в залата? Не, аз бих казал, че тази ситуация, тя си е предразположена още в момента, в който Радо Стойчев е дошъл и е станал старши треньор на националния отбор. Аз с него съм говорил преди... Значи, от колко години сме си говорили, че той не би работил с тази федерация, с тези хора. И искрено си знанах, когато дойде и стана старши треньор. Викам, ти нали знаеш с какво се захваща? Знам с какво се захваща, ама аз си опека нещата, аз договора си го направя. Викам, добре, хубаво, ама да знаеш, че няма да ти е много лесно, най-вече от страничните фактори, защото той си има един стил, метод на работа, той е много организиран, много така изпипан във всеки детайл. Федерацията е по друг начин малко устроена, там има и други интереси, неговите интереси може би са по-различни. То ти смяташ, че това е заложено още? Това си беше заложено и то съвсем нормално според мен си е избрано. Имам съмнение в твоите приказки, защото когато се уволни Пранди, ние искахме да сложим треньор в федерацията, в ръководството на Данчо Лазаров и на целия управителен съвет. Искахме да сложим треньор българин на националния отбор, защото отбора върви добре, има потенциал. И затова решението беше да се сложи Радо Стойчев. Направихме предложението, направи се договора, всичко това. Няма нищо лошо. Да, бе, нищо не е заложено. Там сега да вадите кой къде си прав фланелките на химическо чистене, вие какво сте правили ние, там? Ние не вадиме нищо. Някой се опитва да извади и да създаде конфликт точно преди Олимпиадата. Знаем, историята показва, добре, че дори и войните спират, когато има Олимпиада. Ние така търсихме някаква медийна изява по нещо да се бутне федерация. Федерацията не може да се бутне по една проста причина. Че само общото събрание, всички клубове в България може да избере председателя и управителния съвет. Ако някой искаше да подаде или да махне федерацията, това има си правила, има си регламент. Прави се общо събрание, избира се от цяла България клубът. Ако има някои лични интереси, конфликти срещу Данчо Лазаров, мисля, че там вече отидоха на лични интереси, да се разправят на друго место. Вие имате ли впечатление върху финансовите отчети на федерацията? Това, което каза Даниела Петкова, ние го видяхме всъщност в финансовия отчет. Там приходите и разходите, основната примерно, част, големите суми са в графа други. Примерно, грубо казано, от 4,5 милиона, 4 милиона и 300 са в графа други. Защо? Нищо не може значи, да бере. Ситуацията е следна това, което аз съм видял и отчета и при мене. Има пълна прозрачност на финансовото положение и в момента се води, се прави проверка. Това от отчетите не се вижда, че има прозрачност, значи, честна дума. В това, което е написано, ако някой иска от точните отчети, може да ги получи от федерацията винаги. И казвам, че върху финансовите проблеми няма да има проблеми никакви. Абсолютно и съм убеден в това нещо. Но някои казват неистини в медийното пространство, в вестниците, че се плащат по 10 000 евро на федерацията за трансфери, че клубовете състезатели са заробени с 5 годишни договори. Това го чухме от Матей Казийски. Да. После значи, прочетохме някъде, излезат... че вие сте опровергали, че той само веднъж това... всъщност е плащал 10 000 и то ги е платил някой отбор, забравих вече. Точно така. Да. Значи има си правилник, международен правилник, който ние го спазваме абсолютно точно. Поне от 6-7 години. Казвам, от 6-7 години има точни ясни правила. А защо отчетите не са публични, казвате, ако някой ги поиска? Включително те не са в търговския регистър и въобще труден е достъпа до тях. Какво пречи прозрачност? Федерации са по друг закон. Това е ясно. Това е за листата и семействата с нестопанска цел. Значи, федерация, като получиме пари от Министерството на спорта, ние имаме точно ясни правила, на които Ясно, това е механизма, който ви позволява вие да не си показвате финансите. Аз казвам, защо вие не си ги покажете? Друго. Мисля, че ще излезат в най-скоро време в публичното пространство, така че, за да може да се успокоят духовете, да видят, че федерацията работи
по правила, поне, казвам пак, по 5-6 години точни, ясни правила. Гледай се, идва Олимпиада. Вие поехте голяма отговорност. Нали, смисъл, уволнихте го този човек, който някак си се радваше на подкрепа. Той получи поне в началото на цялата драма силна обществена подкрепа. Сега, ако отнесете един голям бой на Олимпиадата, кой ще носи отговорност? Значи, тук не казваме, че ние сме уволнили един човек преди Олимпиадата. Ние сме търсили... Да, уволнихме го на базата на някакви резултати. Така. Тук по-голямото съжаление е, че Матей Казийски не е в отбора. Там е силната страна. Така. Имало е треньори, ще има треньори, сигурно и други треньори ще има във времето. Съседател е по същия начин. Проблемът е, че Матей Казийски не е в отбора. Човек с доказани качества. Така. Отказа се някакви... В последния момент това не е добре за отбора. И ако погледнем реално нещата, хората, които се отказаха точно на средата, преди Олимпиадата, нанесоха дори и материални и финансови щети на разбрах. Това. Разбрах. Ако отнесете бой на Олимпиадата, вие ще прехвърлите отговорността на Матей Казийски и на Радо Стойчев. Че треньора всъщност нацени възможностите си да проведе такава война или битка, или както и да го наречем, няма значение, срещу федерацията, която не е по силите му всъщност. И дали това е работа на треньора? Личното ми мнение, познавам Радо много добре, много пъти сме разговаряли, според мен малко си нацени статут. Тоест, той беше в една супер силна позиция да каже... Честно казано и според мен е малко си нацени статут. Значи, казус е ясен, има работодател, има работник. Като не ти изнасят, тръгваш си и се заминаваш. Да, това е все едно, ти като журналист сега да сваляш издателя си или главния си редактор. Не мога да поискам оставката на главния си редактор. Ако не ми харесва, напускам. Не може да поискаш, дали ще ядат. Но беше в една супер силна позиция, именно заради това прибързано негово освобождаване, защото генерира изключително много популярност и подкрепа сред хората. И всъщност той можеше да излезе и да каже, аз нали, не мога да работя с тази федерация, или аз, или те, но вече претенциите за развитие на детско-юношеския волейбол, за работа по клубовете, за дългосрочната програма, това вече не е работа на старшите треньори и това не е неговия статут. Да. Ако беше казал, аз не мога да работя с тия хора, ето изведох отбора, класирах го на Олимпиадата, свърших си работата, от тук нататък, сори, или аз, или Данчо. Хората казват, супер Радо, ние сме с теб. Те продължават да го казват, прогноза, но чувам, вече... Чувам, че гидките викат в негова подкрепа по време на състезание, чувам, че се усилва музиката, за да се заглушат гидките. Това е вече медийна. Според мен това са някои си иска да си направи приятелска кампания. Според мен е много особена ситуацията, защото ние за първи път се сблъскваме в българския спорт с такъв момент, в който хората взимат някакво реално отношение. Значи до сега никой не е излязъл да каже, що сте сложили Любо Пенев за старши треньор, или що сте махнали Христо Тичков, или Пламен Марков, или що не играе Барбатов, ние искаме Барбатов. Няма такъв случай. Това е първият случай, в който се генерира някакъв обществен интерес. И хората... Е, то е просто, защото отбор печели драми има много. Драми и там федерацията по щанги беше закрита 3 години или 4 години и никой не се интересуваше, нали, коя федерация сега е легитимна, коя не е легитимна. Ама да знаете вече, че сте прозрачни, всички ви гледат и не може... И сега те казват, ама това е медийно. Ама не е медийно. Значи трябва да е ясно, че вече медиите са в социалните мрежи. Всъщност след Олимпиадата цялата тая сага и борба. Значи, това, което трябва да се направи, ако, което позволява закона, след като трябва да се направи общо събрание, клубовете те са 120 и кусур, да не съм точен, ще изберат нова федерация, нов президент. Това е законовата форма. Всичко другото е да те махнем, тебе или мене. Разбрах. Не са реални нещата. Това е някакви... Така, да, хубаво, Радо. Аз казвам пак, нямам нищо против него. Неговите качества като треньор, приятел. Сигурно имаш, но това е друга тема. Но вече нещата отиват много по-зле, когато тръгваш да махаш не само президента, ами цялата федерация, в която естествено и моя труд е там. Това е малко обидно. Обидно. Има си законова форма. Детско-юношеската школа върви добре. Много добре в момента. Да не изреждам успехите, които ги има. Да, каза, че има клубове фантоми. Няма клубове фантоми, защото един клуб... Окей, това вече влизаме в детайли. Една дума прогноза. Какво, или по-скоро федерацията, какво поставя за цел на новия треньор? Къде да се класирате на Олимпиада? Значи, за мен е едно класиране между 5-6 место
е в създалата ситуация ще бъде едно добро представяне на отбора. Да говоря. Защо? Защото няма нека... да са много радостни българи, не го чуят. Под пето място на тази схема на турнира няма как да не се класираш. Не, схемата. Значи да не забравяме, че в момента в световния волейбол има 10 отбора, които са на много високо ниво. Като вземеш Русия, Бразилия, Полша, Сърбия, да не ги изброявам още... И всички които са другата група. Да, и са другата олимпиадата. Италия. А ние сме в по-леката. Да. Ние сме в по-леката. Те при някои се елиминират. В течение на обстоятелствата, олимпиадата, ние може да отидем. Ако влезем в четвърката, вече трябва да ги посрещнем като национални герои. Окей. Добре, много благодарим. И сега ние продължаваме.